Čestita kolega na cela България, на народа България и на цела редакция на Рим ТВ. Снощи говорих с президента и той ми каза да се подготвим, да не съм више треньор на Викрен, него да съм треньор на Локо Пловдив. А тоа не беше новина за мене, затоа што кога подписа договор со Викрен, веднага утре ден вечерахме с господин Динев и той ми каза планови да му вършат натиск да преузме Локо Пловдив. Искам да му реализирам неговата голема визия. Виждам да му е трудно да реализира своя голема визия с клуб Викрен Сандански, кој не е прави футболен клуб. Няма да е лесно спасението на Локомотив Пловдив. Нема да е лесно, обаче каде са трудни работи, таму е најдишен сој. Така беше нешто слично и с Пилин кога дојдо. На пролече 4 одиграна мача, 0 точки, ако се сещате. За колко време ще бъде договора или не сте уточнявали? Па не сме уточнявали, обаче најверојатниот ще буде за годину дена и половина. Кога ще се върнете в България? Знаем, че в момента сте в чужбина. Ето, чекам виза. Имам проблеми с визи, господин Поп-Василев, затоа што имам 3 паспорта, и косовски, и српски, и турски, обаче и на 3 паспорти се търсят визи. Моментално съм у Истанбул, тука живеем, моментално и работим и чекам документи за виза.